изповедащи от Първи Ивански църква на неделните богослужения. Днес е още един ден, който Бог ни е подарил. И аз затова искам да прочета Псалом 118:27 стих, който казва следното нещо. Този е денят, който Господ е създал. Нека се радваме и се развеселим в него, да се развеселим от Господ. Нека това е един ден, който Бог ни благослови, ще виждаме по-добре неговото лице, ще се доверяваме по-добре на неговото поведение за всеки един от нас. Нека се изправим за молитва. Святи се, Владущи Господи, Боже, благодарим Ти за това, че днес отново си ни подарил ден. Ден, на който да бъдем на тази земя, да се радваме на Твоето благословение, Татко, да виждаме Твоята ръка, Боже, да изпитваме Твоето огромно любов от нас. Господи, благослови ни днес. Татко, дай ни днес уши да чуваме Твоето Слово. Татко, дай ни сърца да го разбираме. Татко, дай ни, Господи, ръце да го прилагаме на практика. Боже, моля Ти днес, обръщи сърца към себе си. Боже, тези, които Те познават, тези, които още Те търсят, тези, които още се съмняват, Святи Душе, работи в тези сърца и дай увереност. Боже, говори това за Твоята благословност. Благодаря. В името на Исус. Нека заедно да хвалим нашия Бог с три песни. Исус е Господ, да Той на трона и тишина в нас. Да, Той е на трона, Исус е на трона,
стигнем гласовете си към Тебе. Благодаря Ти, Господи, че Ти си ни дал толкова много дарби, Боже, с които можем, Господи, да Ти служим. И моля Те, наистина, тези песни, които пеем, Боже, да не са просто думи, отправени към Тебе, но Те моля, Господи, наистина да отворим сърцата си. Отворим сърцата си, Боже, така че цялото ни внимание тази сутрин и това, което ще чувам от Божието Слово, наистина да се запечата дълбоко в нас, Господи, да можем, Боже, да свидетелстваме за Тебе и да не си тръгваме празни, изпълнени, Господи, с Твоят Святи Дух. Те моля и сега през Адвент, което продължаваме да имаме заедно, Боже, Ти да бъдеш тук издигнат, Господи, прославен, и Те моля, наистина Ти да ни учиш и да ни водиш с Твоя Дух, Исусе. Амин. Не само песен от мен.
хора, вземете ми сега местата си, нека заедно, заповедно, да почетем този псалом. Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите, за пъти на грешниците не стои, а в събранието и събранието на преспивателите не седи.
Слава!
уважаеми брати и сестри, сутринта на 3 декември 1926 година Агата Кристи и съпругът и Арчи влизат в жесток спор. Тя, естествено, ядосана, отпътува от дома си със своя зелен автомобил, който е открит на следващия ден в една канавка до Гилфорд в Югоизточна Англия. Изчезналата без следа Кристи е открита 11 дни по-късно, 240 мили, около 360 км от мястото на нейното изчезване в хотел в Йоркшир. Тя не си спомня нищо от случилото се в този период. Според експертите, Арчи Кристи, нейният съпруг, е имал връзка с жена на име Нанси Нил, което дълбоко разстройва неговата съпруга. Агата се регистрира по фамилията Нил в хотела, в който е открита. Дали това е вярно, все още не е ясно. Едно е ясно. Агата Кристи претърпява сериозна 11-дневна амнезия, за която все още се изясняват факти и предположения. Повече от 90 години от тогава истината не е излязла наяве. Какво е причинило тази амнезия? Никой все още не знае. Но защо ви казвам всичко това? Ако сте чели скоро Първо Коринтияни от начало до края, сигурен съм, ще сте забелязали, че има нещо странно в текста, който е пред нас днес. В глави от 1 до 4 писмото някак се върви гладко. Апостол Павел прави една моментна снимка на църквата в Коринт, като определя нейните проблеми и дава правилната диагноза. В началото на 5-та глава той започва да се занимава конкретно с един неизповядан грех, а именно греховните взаимоотношения на човек, който живее на семейни начала с съпругата на своя баща, и последващия въпрос за правилното прилагане на църковната дисциплина. След което следва този пасаж от 1 до 11 стихове на 6 глава, в който се обсъждат съдебни спорове между християни. След това във втората част на 6 глава и естествено в 7 продължава апостол Павел да се занимава с семейни и с спорови въпроси. Защо е този пасаж посредата на всичко това? Какво иска да ни каже апостола с него? Защо го поставя веднага след църковната дисциплина? Поне на 3 места в него той пише: или не знаете, в стих 2, не знаете ли, в стих 3, и отново или не знаете, в стих 9. Павел е писал до коринтяните, както разбрахме от миналия път, 4 писма. 2 са изгубени, 2 са в канона. Получавал ги. Аполос също не е преставал да им напомня апостолските слова, след като Павел вече си е заминал от Коринт. Със сигурност апостол Петър по своите посещения на църквата също е предавал Христовото учение. Те до този момент би трябвало да знаят благовестието. Минали са повече от 5-6 години от основаването на това общество в този град. Време, в което се е работило интензивно с хората там, би трябвало да са наясно с основните истини на християнската вяра. Но не би. Обзела ги е амнезия. Християнска амнезия. Амнезия, свързана с същината на благовестието на нашия Спасител. Не си спомнят нито настоящето, нито бъдещето, нито миналото си. Не си спомнят абсолютно нищо. Или поне така изглежда от тяхната обхода. Учените богослови спорят, но простички отговор на въпроса защо този пасаж е именно тук, е, че апостол Павел отговаря на въпросите по хронологичен ред, така както те постъпват при него. Сега е ред на взаимоотношенията между братя в църквата. По Божия промисъл Павел ще се занимава с това какво представлява църквата като семейство с главно съд. И това никак не противоречи на темите както в 5 глава, така и във втората част на 6 на 7 глава. В това семейство в Коринт има или цари хаос. От една страна не се предприемат никакви действия за дисциплиниране на човек, който живее със съпругата на баща си. Явно е важна пречка. Не бива да се пипа, защото ще пострада имиджа на ръководството на църквата. От друга страна, християните в Коринт не се притесняват да се влачат едни други пред светските съдилища и да се унижават по този начин пред невярващите и
благочестиви съдили и юристи. Това според апостола не трябва да бъде така. На въпроса за християнската амнезия Павел дава едни и същи отговори. Този, който споделя от 1 до 5 година. Отговорът е Христос. Христос и Неговото благовестие. Христос и Неговата заместническа смърт. Христос и Неговия кръст. Христос и Той растен. Христос като жертва на Пасха, закона за нас. А този отговор? Този отговор ни показва, че вестта на Евангелието е актуална и дава решение на всички въпроси от объркането ни и греховно ежедневие. Ние можем на практика да приложим това, което и проповядваме. Това се опитва да накара коринтяните да разберат апостол Павел. А те живеят като че ли това въобще не е реално в живота. И по-конкретно, братя от църквата, които явно не могат да разрешат спорове помежду си, вместо да се съветват с други вярващи братя, т.е. да се подчинят на църковната дисциплина, заобикалят поверите на нашия Спасител в Матея 18 глава и отиват да решават споровете си пред градските съдебни власти. Съдят се едни други по грозен и унизителен начин. Принизяват личността на Христос по този начин, а издигат като авторитет светската юриспруденция. В тогавашното общество, в тогавашното семейство, вътрешните противоречия между братя в една фамилия са се разрешавали от този, който римското право нарича домовладенец. Други наричат патер фамилия, а Елин Пелин го е обрисувал в образа на стария герак. Бащата на фамилията. Той е този, който е имал последната дума. Законът, правото не са давали възможност на син или дъщеря да могат да повдигнат съдебно обвинение срещу своя баща и срещу неговото становище по даден случай. Затова Павел е удивен. Неговите братя и сестри, членовете на Божието семейство, не слушат словата на своя домовладелец, сам Господ Исус Христос, а правят това, което си искат. Това дори в тогавашния свят не е било прието. Затова той пита удивен, когато някой от вас има нещо против други, го смее ли да се съди пред невярващите, а не пред светии? Точно това са те сега. Светии. Отделение, че заместническата смърт на Христос са Бога. Свети хора, нямащи нищо общо с този свят. Принадлежащи на друг господар. Неподвластни на методите, доходите, философията и начина на мислене на хората извън църква. Следователно, те не следва да живеят според предишните си стандарти, а да следват тези на домовладелеца Христос, на когото и принадлежат. А това, което правят те, е да се съдят един друг и то за най-малките неща, според Стоптор. За дребни, ежедневни поводи, те веднага съзират градските съдии и възбуждат съдебно производство. Не търсят мъдрост от църквата, а се запитат в мисленето на света. В гребния свят, тези, които са имали право да започнат съдебно дело, е трябвало да бъдат свободни римски граждани, не подвластни на някого. Ако в едно голямо семейство един от роднините има нещо против бащата на рода, той не може да го съди, защото стои по-долу в обществото от него. Така че по-висше стоящите в едно общество могат да възбудят дело срещу по-нише стоящите. С други думи, в църквата в Коринт, по-горе стоящите са съдили по-долу стоящите, като са ги унижавали допълнително и то за тривиални неща. За неща от ежедневието, с които един зрял християнин би следвало да се справи в рамките на църквата, като приложи внимателно етапите на църковната дисциплина от Евангелието според Матей 18 глава, да говори с другия първо, на самия после са двама свидетели накрая пред ръководството и така нататък. Но вярващите в Коринт са забравили всичко това. Обзела ги е християнска амнезия. За тази амнезия апостол Павел ще предложи три етапно лечение. В стихове от 1 до 3 той говори за бъдещето. Коя е крайната цел на християнина? Къде ще стигнем един ден? За какво сме определени?
След това в стихове от 4 до 8 той говори за настоящето. Как живеем ние днес? През какво преминаваме в нашето настояще? Имаме ли провали? Какви са те? Как се справяме с тях? И на трето последно място, стихове от 9 до 11, той пише за миналото. За това какви сме били всички ние преди Господ Исус Христос и Неговата благодат. Да ни спаси. Ако разберем и осъзнаем тези три етапа, в тази последователност, ние ще започнем да разбираме по-добре кои сме и какви сме като вярващи и като християни. Да познаваме нашето бъдеще, нашето настояще и нашето минало. Ще ни помогне да живеем пълноценен живот по служба на нашия обичан Спасител. И така, на първо място, нашето бъдеще. Първите три стиха. Когато някой от вас има нещо против други, го осмели да се съди пред неправедните, а не пред светиите? Или не знаете, че светиите ще съдят света? И ако вие ще съдите света, не сте ли достойни да съдите за най-малките неща? Не знаете ли, че ще съдим ангели? Колко повече тогава житейски работи? Християнската община следва да умее вътрешно да посредничи в споровете между братя и сестри. Членове на това семейство. Без да има нужда за повечето смещава да се обръща към светската съдебна власт. Все пак църквата е уникална единица. Изпълнена с Божия свят дух, съставена в грешници, спасени по благодатка на грежащи на Христос и един на друг. Затова Павел се удивлява в стих 5. Няма ли между вас нито един мъдър човек, който би могъл да отсъди между братята си? Църквата трябва да може да се справи. Но в стихове от 1 до 3 ни се казва защо трябва да запазим нещата в семейството, когато има недоразумение между братя и сестри. Заради нашето бъдеще. Заради нашето бъдеще. Светиите ще съдят света един ден, казва Павел. Ще съдим ангели, ни казват. В съзнанието веднага изникват думите на нашия Господ в Матей 19 глава. Той казва на своите ученици, когато човешкият син седне на славния си престол, също ще седнете на 12 престола да съдите 12-те Израилеви племена. Или пък старозаветните текстове от книгата на пророк Даниил 7 глава, като пророка заявява, на царството и владичеството и величието на царствата от цялото небе ще се дадат на народа, на светиите, на Всевишния. Ние ще съдим и ще владеем рано до рано за Господ Исус Христос. Това е славното ни бъдеще. Това е, което ни очаква. А коринтяните са се вкопчили в житейски работи. Занимават се с тривиални въпроси. Въпреки, че ще съдят света. С други думи, в този живот, тук и сега, църква с такова бъдеще, би следвало да може да се справи с ежедневните житейски тъжби между вярващите си членове. Имайте предвид къде отивате, ни казва Павел. Помнете огромната чест, която ви предстои на трона в небесната съдебна зала. Там ще бъдете съдии. Как следва да се обхождаме в светлината на това бъдеще? Вие, ни казва той на коринтяните, на нас, днес, които ще съдите ангели един ден, сега съберете очите. Не можете да се гледате на Бога. Единственото място, където може да застанете заедно е градската съдебна зала. Ще седите заедно с Христос на последния съдебен процес, а тук използвате светски тактики, за да докажете правотата си. Ще съдите ангели заедно с тези, които сега влачите по съдилищата и ги унижавате по най-недостойния начин. През седмицата се съдите, а в неделния ден сте на църква, за да се покланяте на Бога. Как си го представяте това изобщо? Да помним нашето бъдеще, ще ни помогне да живеем в светлината на ролята, за която сме определени. Нашето бъдеще премахва древногледните. Извисява погледа ни високо и ни кара да се подготвим за него. Кара ни да внимаваме как се обхождаме тук, на земята. Високата чест, с която ще сме удостоени, ни задължава да преосмисляме всеки ден постъпките, мислите си,
думите си. Нудени да се придържаме не към земни, но към небесни принципи, въпреки че живеем от тази страна на вечността. А какъв е този наш живот тук и сега? Какво на второ място е нашето настояще? Стихове от 4 до 8. Ако имате да се съдите за житейски работи, оставяте ли за съдии онези, които от църквата се считат за нищо? Казвам това, за да ви накарам да се засрамите. Няма ли между вас един мъдър човек, който би могъл да отсъди между братите си? А брат, брата се съди и то пред невярващите. Въобще вече е голям ваш недостатък, че имате тъжбите между си. Защо по-добре не останете по неправдани? Защо да не бъдете ощетени? Но вие сами унеправдавате и ощетявате това братя. Християнската амнезия на коринтяните ги е довела до там, че да не помнят кои са те в Господ Исус Христос. Фактът, че са брати и сестри, чрез вяра, че са Христово семейство, би следвало да поставя нещата на съвсем различно плоскост. Вместо това, те се съдят пред хора, които не са част от църквата. Павел им казва да се засранят в стих 5. На църквата е дадена властта да може да се справя с основни противоречия вътре в себе си. Апостолът е убеден, че поне един мъдър човек ще се намери, за да му се доверят, да бъде разрешен спора. В края на крещата, нали се хвалят, че са мъдри, надарени, знаещи, духовни и прочие. Вместо това, те се съдят един друг пред невярващи хора. Това казва апостол Павел е голям недостатък. И ти пита, защо вие не останете у неправдани, защо да не мине от вас? А защо е недостатък за християнина да постъпва така? Защото се изопачава образа на Вестителя на Веста, на Христос и на Евангелието. Благовестието ни учи, че след като сме се новородили, покаяни и приели Господ Исус Христос за Спасител, ние сме станали част от Неговото тяло, църквата. И сме братя и сестри с хора, с които при други обстоятелства не бихме имали нищо общо. Нито еднакъв социален статус, нито родинска линия, нито според образование, сега сме братя и сестри. Сега сме в едно семейство. И се налага да проявяваме Христова любов, защото и ние сме били обикнати. Да прощаваме, защото и на нас не било простено. Да се обръщаме и другата гуза, защото Христос пожертва тялото си за нас. Трябва да проявяваме търпение, защото Бог и нас, и към нас е търпелив всеки ден. Да се стремим да оставяме дара си пред алтаря и да бързаме да се помиряваме с братите си, защото сам Господ очаква това от нас. И когато постъпваме така, а света отвън ни наблюдава, той ще види разликата. Когато има напрежение, натиск и всяка причина да се мразим и да си подливаме вода, а ние се обичаме, хората извън тези стени ще забележат. Ние ще сме показали силата на благовестието наяве, на практика в нашия живот. Защото и сам Исус казва, че ще ни познаят, че сме негови ученици, ако имаме любов помежду си. В коринтяните естествено не постъпваха по този начин. Когато имаше напрежение помежду им, те се връщаха в първоначалното си състояние. Състоянието си на почти невярващи хора. Вместо да се прояви силата на благовестието, показваща на гледащия свят как Божията благодат променя едни чужди по принцип един на друг хора и ги прави христоподобни, дори с риск да наринят себе си, те се влачат по съдилищата. Унижават се на други, унижават силата на Евангелието, посрамват Христос. И това е абсолютен недостатък на право въоръжение. Какво ли вижда света тук на Солнце 49? Би било хубаво, ако вижда силата на благовестието, ако вижда любов в взаимоотношението на хора, които при други обстоятелства не биха имали нищо общо. Би било лошо, ако вижда само недостатъците ни, тъй като само тях можем да покажем, тъй като са доста големи и не можем да ги скрием.
Но следва да се засрамим според думите на апостола. Но нека всеки изпита сам себе си. Трябва да помним обаче, че света и днес, както и по времето на Павел и коринтяните, има една и съща нужда. Христовата любов, Христовата спасителна благодат. И той търси, да я задоволи, търси и все не може да намери. Колко би било хубаво, ако може да я създаде тук сред нас. Цената, която ние трябва да платим, е подобна на тази, която плати нашия Спасител Господ Исус Христос, разбира се, в много по-малки размери от Него. Цената е нашия живот. Цената е нашето нас. Защо вие да не бъдете унищожени? Защо да не бъдете ощетени? Пита апостола. Защо да не мине от мен? Защо да не простя аз? Това може да промени живота на някого. Може да го доведе до Христос. Може да го доведе до Неговия кръст. Може да го доведе до Голгота. Защо да не мине от мен? Така, апостол Павел ни кара да погледнем към нашето бъдеще. Какви ще бъдем един ден, че ще седим на съдийски престоли и ще съдим целия космос под ръководството на главния съдия на Вселената Господ Исус Христос. Живеете с тази перспектива да внимаваме на нашето настояще и да се стремим да живеем според принципите на Божието царство. А на трето място, той ни припомня и нашето вина. Стихове на 5 и 11. Или не знаете, че неправедните няма да наследят Божието царство. Не се лъжете, нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито прелюбодейците, нито хомосексуалистите, нито малакийците, нито кръците, нито сребролюбците, нито пияниците, нито хулителите, нито грабителите. Няма да наследят Божието царство. А някои от вас бяха такива. Вие бяхте измити, бяхте осветени, бяхте оправдани в името на Господ Исус Христос и в духа на нашия Бог. Апостола обрисува живота на коринтяните преди Господ Исус да ги е срещнал и спасил със своята изумителна благодат. Но първо ги предупреждава, че основата, на която са стъпили сега, надеждата, която се прегърна, не ще устои пред портите на Божието царство. Неправедните няма да наследят царството на Господа. Тези, в които те, коринтяните, полагат своята надежда за позиции, за име, за достоинство, нечестивите от стих първи, пред които се съдят, са същите, които няма да наследят Божието царство, стих 9. Една и съща дума. След което той им показва бъдещето на тези хора. Не се лъжете, нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито преводейците, нито хомосексуалистите, нито малакийците, нито кръците, нито сребролюбците, нито пияниците, нито хулителите, нито грабителите няма да наследят Божието царство. Грешниците, казва апостола, тези, до които се допитвате и от които търсите надежда и справедливост, търсите отговори на вашите въпроси и на вашите проблеми, тези са изключени от Божието царство. С тях Господните светии няма да имат нищо общо. Поясни от тези неща, апостол Павел хвърля истинската бомба. А някои от вас бяха такива. Но вие бяхте измити, бяхте осветени, бяхте оправдани в името на нашия Господ Исус Христос и в духа на нашия Бог. Той казва на коринтяните: вашият истински проблем е, че сте забравили, че сега не сте това, което сте били преди. Забравили сте, че сега не сте това, което сте били преди. Сега сте като Господ Исус Христос се е намесил чрез благовестието в живота ви. Всичко вече е различно, всичко е променено. Вашия живот не се определя от старото ви естество. Вие сте новородени, старото премина, ето всичко стана ново. Вашия живот не се определя от греха и греховността. И апостолът изрежда списък с грехове, които характеризират нечестивите и грешките. Този списък вече не важи за членовете на Христовата църква в Коринт. Защото те са измити, осветени и оправдани в Господ Исус Христос чрез благовестието. Пред небесния трибунал те ще бъдат невинни заради правдата. Това са те. Това е всеки истински християнин. Време е, казва Павел,
Време е да започнете и да живеете като такива. Да започнете да се изявявате във вашата истинска самоличност. Това, което сте всъщност. Как се постига обаче една такава святост на практика? Аз считам, че това става с промяна на мисленето. Не си ли казваме често, когато сте затънали отново, особено в битката с върховете си, ех, ако можеш от някъде да дойде поне още малко силица в мене, поне малко повече вяра да имам, някоя нова опитност със сигурност ще ме насърчи. Апостола съветва да не търсим нещо ново или нещо повече, а да се върнем назад при Бога и да видим какво Той вече е направил за нас. Да разберем какво е сторил за нас чрез Христос, че сме нови създания, че сме родени от Него, че сме оправдани, измити, осветени, принадлежащи на друго семейство, на друга фамилия, с Бог като наш отец и като наш домовладелец. И осъзнали това. Осъзнали това да започнем да прилагаме тези истини във всяка сфера от нашия живот. Нима това няма да промени вижданията ни за болестта, за страданието, за парите, за работата, за семейството, за отговорността, за децата, за бъдещето, за смъртта. Разбира се, че това. Нашата цел е да прославяме Бога в живота си от благодарност за това какво е направил Той за нас. То тогава ще искаме да слушаме какво казва Неговия глас, какво казва Неговото слово. Ще искаме да сме му покорни и от обич да любим брата и сестрата. Не да не вредим, за да си покажем по-силно, а да ги изградим, за да се надигае и църквата, и да се мине. Тогава, когато дойде напрежението от натежалите взаимоотношения, и би било по-лесно да се оттеглим от тях, да си покачим на барикадата и започнем да замеряме с духовни стрелички. От обич към Спасителя Христа, от обич към брата и сестрата, ще се насилим, ще вземем решение да не бягаме, а да останем. Да останем, докато взаимоотношенията не се изчистят, докато благодатното действие на църковната дисциплина и Божията благодат не си свършат работа. Ще преследваме, ако трябва, другия, за да се постигне единение и помирение. И това няма да бъде недостатък, понижение или въпрос на слабост. Против, то ще бъде победа за благовестието. То ще бъде прослава на Господ Исус, който и днес продължава да преследва и теб, и мен, за да ни направи крачка по крачка, да приличаме повече и повече за Него сами. Така, нека не забравяме славното бъдеще, към което сме призовани, да владеем заедно с Исус. Нека не се грубо замайваме в настоящето. И ако има грехове, които сме подценили, поведение, което не съответства на нашето положение в Христос, да ги видим и да ги изповядаме в покаяние. Защото това, което се е случило в миналото, нашето спасение от Христос, ни е направило нови създания и ние можем да живеем свободно в новото си семейство, по нов начин, с нова ценностна система, с един единствен идеал, прославата на нашия Господ и Спасител. Нему да бъде слава Богу и на всяко място. Амин. Великий Свети Боже, благодарим Ти за това, че си се намесил в живота. И това променя всичко. Моля Те, Господи, накарай ми да се гледаме отново в Твоя кръст и да се осъзнаем, да видим славното бъдеще, настоящето и миналото. Да се стремим, Господи, да се топчим от това, да Те прославяме с живота си, да пренебрегваме себе си, да бъдеш Ти истина. Амин.
споменал няколко пъти за християнската амнезия. Аз си припомних един друг термин, който ме лично много беше дълбоко изобличил. Това беше християнската наивност. И не прави тази връзка между това да забравяме кой е Христос за нас в началото или отиваме другата крайност. Да мислиме колко сме святи, колко много знаем, колко сме чисти и да забравяме, че нашите сърца зависят изцяло от Бога и ние трябва всеки ден да си добавим и чистваме чрез в Него. Така че, скъпи брати и сестри, насърчавам ви себе си, разбира всеки един от нас, да гледаме сърцата си и да минаваме в едната и другата крайност, да доверяваме на Христос. Благодаря за пропъвта, за мен беше добро напомняне. И също това, което много ми хареса е, че Павел започва с бъдещето, това, към което ние си се стремим и това, което Бог е обещал и там, където гледа нашите очи. От едно бъдеще и един вечен живот, който Бог обещава за нас. Сега няколко съобщения, знаете, редовните богослужения. Всяка неделя на това място от 10, от 5-ни периоди, 7 вечерта, молитвено събрание на църквата, всяка сряда от 19 часа през летния период. Също така, книжарницата към църквата работи всеки ден, също така работи днес, за да може да купим книга, да прочетем нещо, оттам след богослужението. Библиотеката работи, има вестна седмица, който може да закупите отзад и изпредното. Също така искаме днес да отбележим един юбилей. Моля брат Димитър Васил Загоров, прощавайте. Зограф. Васил Зограф, извинявам се. Не ми е ден за имена. Аз имена и не помня, така че. Брат Василе, заповядай напред. Царско име имаш. Не знаеш, че идва от Василев. Знам. Сигурен съм аз. Брат Васил стана на 75 години на 3 този месец, преди няколко години. Да, преди това. Точно така. Ще ти прочета една картичка от името на цялата църква. Брат Василий, честита годишнина. Пожелаваме ти да се наслаждаваш с радост на Божиите дарове всеки ден и хора скъпи на сърцето ти, с които да споделяш Божиите благословения. Който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Ще казвам за Господа, той е прибежище мое и крепост мое, Бог мой, на когото уповавам. Честит юбилей! С
Святи Боже, благодарим ти за брат Васил и те молим да го укрепваш, да му даваш живот не само 19 години, но повече, ако е твоята воля. Благослови го, Господи, със здраве и да бъде все така с остър ум и да може да се радва на взаимоотношения с теб. Молим това заради Христос нашия Господ. Амин. По време на следващата песен, която ще покажа хвален заедно на нашия Господ, ще мине и още едно, ще направим още едно хваление или прославление, което правим ние всяка неделя. Това е нашето даване. Това е израз на когато Бог ни благословил, как е снабдил нашите нужди. Аз съм просто да се даде няколко мисли за нашето даване. Първото нещо е, дайте да осъзнаваме и да знаем, че даваме, защото Бог ни е дал. Бог даде своя единороден син за нас. И той не го направи поради принуждение, той го направи поради своята безусловна любов към нас. Също така, нашето даване всяка неделя, или не всяка неделя, нашето даване по принцип на Бога, е свидетелство от това, че Бог дава. Ние не даваме, когато имаме излишък или когато имаме пари, които не знаем какво да правим с тях. Или имаме излишно време, което не знаем какво да правим с тях. Ние връщаме обратно на Бога, в благодарност, това как той снабдява. Също така, Бог се радва, когато дава. В 2 Коринтини, 9 глава, 7 стих, се казва следното нещо. Всеки да дава, поред както реши в сърцето си, без да се скъпи и не от принуждение. Защото Бог обича онзи, който дава на драго сърце. Нашето даване има и практически елемент. И това е, че ние даваме, за да може нашата църква да разпространява Божието слово, за да може нашата църква да бъде светлина в този град. Да може повече хора да чуват благата вест от нас и от служенията, които има църква. Също така има и много практичен личен елемент в даването. И аз вярвам, че всеки от нас го усетил. Аз лично съм го усетил. Това е, че давайки, ние се борим със своя собствен егоизъм. Защото давайки, ние даваме, за да може да благословим други хора. За да може да покажем, че нашата любов, която Исус дава върху нас, ние искаме да я предадем на хората около нас. Както се казва, деяние, Бог може да се дава, колкото се приема. Така че, нека днес да даваме с драго сърце, с негово принуждение, а с радост, че правим нещо за Божието дело. Искам само да напомня, ако има хора, които не са част от нашето общество или от нашата църква, не сте длъжни да дават. Даването е според сърцето. Така че, нека да даваме с радост. Нека заедно сега да отворим песнарките, песен 386. Не знам защо мога да тази своя, се казва песента, по време на което ще бъде артилист. Nas
Тато, благодарим ти за това, че днес ние можем да бъдем тук благодарение на теб. Боже, благодарим ти за това, че тези средства са събрани, Господи. Вярваме, че ще бъдат използвани, Господи, за твоето дело. Просто може да даваме мъдрост на ръководството на тази църква. Тато, даваме мъдрост на всеки един от нас. Господи, как да влагаме в вечните неща. Боже, благослови. В името на Исус. Амин. И такива бяха някои от вас. Но вие измихте себе си от такива неща, но се осветихте, но се оправдахте в името на Господа Исуса Христа и в Духа на нашия Бог. И сега нека благодатта на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде и да пребъде с всички нас, с домовете ни, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.